Здравейте, ние сме Левхот, този път ход обаче е с друг скин. Не знам защо другия беше хубав. Пишете в коментарите кой скин ви харесва повече и с него ще играе ход. Нали ход? Да. Махни си броните да те виждат хората скина. Добре, върти се, давай, искам да се завъртиш. Да те видят хората отзад, отпред, отстрани. И не се гъзи. Добре, и напишете в коментар кой скин ви харесва повече. И ти си с обикновен скини. Лев. Знам. Нещо е бъдно сървър. Хайде още да взема нещо за ядене. Добре. Ти с воина ли ще си? Ми не. И аз. За всеки случай, ако умра. Вземи малко храна да има. Аз взех. Но нямам пържови. Амам. Да оставим само някакви трики. Амам ще те ям. Тук е не е с кирката. Той ни го даде, за да ако намерим дъма, защото той много се включва. Къде е кирката? Тук става. Намерих тези две кирки. Ама Кирката е не в мен. кирката къде е? Коя? Къде е на с кирката? В мен. Айде. Ай. Давай. Ставай да я видя. А? Ставам да я видя. Да те... Ето. Че с... Да ми едно. Каблстон, да. Каблстон, много ясно. Но ако купаеш... Кирката бе. Какво кирката? Ай. Из... О. Аз съм бъркал моята кирка с неокс. Ей. Дръжки. Хайде. Влизаме в манча. В така добре познатия ни майншафт. Имаш ли факели? Да. Нали аз съм торче слагача. Винаги. Ще има това. Къде падна? Не съм паднал. Добре, къде си? Винаги те Кой губя. спада? От теб съм. Уау, не мога да отворя честа. Марио. Кой е този Марио? Неокс. Тук навсякъде има рез. Няма за кой е направено. Или пък някой друг. Да. Аз подозирам, че е неокс. Отиваме да намерим нов майча. Не. Аз отивам на Ларбора. И защо ходиш там? Това е нашия майншафт, тук ще... Ако искаш някъде другаде, не... Няма да се местим. А? Няма да се местим. Знам, ама ако искаш някъде... Другаде, как да бъде? Аз търся майча. Нали? Майншафт. Да. Сериозно. Толкова бързо. Тук просто за мен. Добре. Напиши нещо в чата. Ли? Казахте да напишеш нещо в чата. Името ми е Карл. О, изгоним го сървъра.
И чакайте, пак. Здравейте, намерихме майншафта, телепортирах се до ход и ето го. Това не е точно майншафт, а просто мина. И остана майншафт. Хайде да влизаме. Имам. Хайде да влизаме. Той се. Добре, спирам пак клипа, защото нещо ход с ми се гави. Хайде пак се върнахме. Хайде ход да влизаме. Бонче е щупено. По-добре надолу. Скелетон. Два скелетона. Тук има много скелетони. Воу. И то много. Много зомбита, скелетони. Тук какво става е? 2 зомби вилиджера на всичкото отгоре има. Бъгна. Не се бъгна. XP-то не идва при мен, както виждате. Бъгна с всичко. Не знам какво да правя сега. Те май са умрели самостоятелно. И чакайте малко. Сега ето върнахме се за малко да не убият. Всъщност това го убиха. Ето и работите, нещата. Всичко е тук. Коти, ето ти всичко. Тук, както гледаше, както виждахте, ставаше цяла инвазия от зомбита, скелетони. Зомбите скелетони. Намерих кол. И айрон кирката направо ми се изхъби. И чувствам, че ще ми се струши. Затова ги използвам. Да се струши по-бързо. Нали имаше и дома кир? Имам, да. В мене. Това е кирката на Неокс. Той каза, ако намерим диаманти да ги изкопаем с неговата, защото знаете дава късмет и не дава повече дъма и така, и така. Хайде, давай. Давай. Ох, тук не може. Това така, долу. Ми къде? Натам? Кол. Всъщност, ако мислите, защото събирам кола, то е заради XP-то, не защото не ми трябва. Просто искам да кача лево. Не ми трябва това. Да, вече слизали. Кол, чакай. Слизам. Наша майншафт си беше най-хубаво. Скелетон. Виждам, не съм сляп. Но там има нещо. Има хол. Има лава, гледам го. На пътешествие. Тук има хол. Добре. Надолу или нагоре? Надолу. Това ще видим какво има в лавата.
О, ти къде отиде? Надолу или нагоре? Надолу, тъпо до мен. Не, виждам те. Стой. Това не му взима хит. Защо го правим? Тук е минало някъде. Надолу има лава, всъщност. Айде да посредим точка. А? Айде да посредим точка. Какво да ги направим? Послединя. Може да минаваме къща. Не знам. Добре, хайде. Крипър! Омага, как го видях? Тук е идвал някой преди нас. Сега на къде отиде? Ти виждаш ли един скелетон? Дъма! Дали е верно? Да, тъпо до мен. Не, ето да. Чакай, с късмет! Чакай с късмет. Има скелетон. Убий го. Айде бе, мрете бе. Тъпи работи. Тъпи неща. Мрете. Съм с него. Как го намерих това? Куда паднеш в лавата бе, зомби? Чакай сега. Пусна ми 4 дъма. О, е! Имаме 51 дъма, дами и господа. Ако има дами. Редстоун. Не знам, видях го. Още редстоун има долу. И долу има лава. Този рестон. И ми просто писна, не пръсна. Просто ми писна от тези тъпи скелетони. Аз виждам скелетон и манзия. Мри там в лавата, бе, да мреш. Аз се вземи нещата. Добре. Но ти не умря. Давай холма. Не, аз не искам да Аз отивам в холма. Не ми имам лошо предчувствие за там. Имам много лошо предчувствие. Ето тези дни тук не растат и затова ще ги махнем. видиш ли? Не. Казах ти имам много лошо предчувствие за там. Лошо почувствие за дъмна нощ. Не. Просто много лошо предчувствие. Сега ще идвам хора. В нашия майншафт всички сме измерили за това. Добър ли Всичко сте? било измерено. Стой. Така и сега ръките не знам къде да ги сложа.
Дурт. Дините няма как да пораснат повече. О, какво правя? Да си направим хлябче. Хлябче. Точно 2 хляба. Имаме 14 хляб, дами и господа, ако има пак данъка. Гъбки за украшенки. За украшенки. Какво говоря, просто не знаю. Какво говоря, аз не зная какво говоря. Какво говоря? И па ме изгони от сървъра, не с флашката ми за такова и сега ще изчакате. Ето, здравейте! Бутнах си флашката за инта. За нета, де. Аз па за инта. Бутнах си флашката за нета. What is that? Остави гъбките. Искаш ли пак да се връщаме там? Да. Чакай. Торчовете. Колко? Пиши бак. Аз отивам. О, пак трябва да ходим до там. И по-лево си. Аз съм 26. съм Пак трябва да ходим до там. Ти къде си? те, квартири са у мен. Добре. Искам. Да, приеми. Къде сме? Само гледай да не цокнеш от глава. Няма. О, мъха ска. Внимавай. Горе има лава. Не, какво прави? Ти пусна лавата. Какво прави? Взимай ми нещата! Взимах. Казах ти, че горе има лава и ти пак щупи. Всичко ли ми взе? Да. Ай на хом. Напиши бакове. Връщаме в хом. Но тъпа за до мене. Тук ли си? Да. Къде си? Ето се. Пърно ти нещата. Ето. Ако не съм аз да ти взимам нещата, няма кой да е. Друго нещо имаш ли? Меч кирка. И меч и кирка в мене няма.
Кирка имаш ли в тебе? Имам 3 кирки. Едната ми е моята, желязната кирка, айрон кирката, другата е стон кирката и диамантената. Вижте. Стой. И после напиши баг да видим дали пак ще върне хубаво. Ти си горе, ти си горе. Но къде си, а ти си долу? Ти къде си? Къде си? Ход, къде си? Тук съм. Къде е тука? И тебе. Не те виждам. А, ето те. Качка се набих на место. Внимавай, лава. Айде. Ауч. Къде си? Ето ме. Идвай с мен. Подозирам, че няма къде да ми. Ето голяма начинка. Къде си? До теб. Аз съм тук до теб. За теб съм точно аз. Ех, Чакай да видим дали ще ми пусне повече. тук има още. Тук има пещера. Само не знам. Мерки. Ела до мене, ела до мене! До теб съм. Гледам. Виждам. Чувам. Взимай всичко. Само хубавите неща взимай. Храната. Стрелите взимай. Това. Кеста. Редстоуна. Луковете. Той Ендър чест си имам 10 айм. Наистина. 10 да, такова дъма.
Аз ако ти кажа какво има в честа, едно дъма, а? Взе го. Не вземи всичко, айде в хом. Хайде в хом. Фен, даже си намерих едно дъма. Ти ли взе дъмото? Аз имам 10. Не. Аз го взех да си направя много кил. Защо го взе? Съмишлим се. Аз имам 10 дъма и връщам дъма. И имам 59 дъма. Почти един стак дъма. Хора, видяхте ли какво откритие имаме сега в този епизод? Аз имам стрели, Имаме 23 стрелки. Стрелки. Айде връщаме се там. Не мисля. Не искам там да се връщаме. Не искам там да се връщаме. А? Има много костен прах. Супер. От костите на много умряли войни. Аз пиша бек. Карайчи. Не, всъщност да. Как го намерих, а? Да. Най-тъпото е едно нещо. Че те са били до дъмото и не са го изкопали. Защо ако слагаш този прах тука? Как да го направя този ендър чест? Трябва ни ендър парус. Аз имам обсидиан. Добре, но ни трябва друг ендър парус с пламък, където се прави. Аз пиша бек. Тук има. Какво има? Тук има. И енчантик тейбъл има тук. Тез ли бе? Пиши бек. Чакай. Има ли нещо в Enchanting Table? Вземи една брадва. Защо не брадва? Има брадва в този час. Но защо не брадва? Да взема книгите. Остави, не ми се грифа, чувствам се гадно. Като гриф се чувствам гадно. И аз. Гадно да се грифа. Не грифайте. Да, не се учите от нас. Ето, аз казах, че се чувствам гадно като гриф. И аз. Чувствам гадно като грифа. Ужасно е да грифиш. Да. Какво? Защо правя това? Пак ли? Вземе Enchanting Table, нали? Хайде да му върна. В мене. Да, не. Ето. Да пиши. Да пиши. Те могат и да си го купят, де, но... Не. Няма нищо. Но имаме единия. Единия, кузене. Единия.
не си ми казал? Казах ти. Защо не си ми казал, че имаме тиквени семена? Имаме тиквени семена. Земята дава пшеница. Ние имаме тиквени семеницата. Не. То е всичко. Ага, подождай. Добре, аз мисля това да е за този епизод. Не забравяйте да напишете коментар, кой скин харесате повече. Защото не искаме да разочароваме феновете си с грозните скинове, някои има много грозни. Затова вас феновете не искаме да разочароваме с грозни скинове и тук са ни пораснали дърветата. Както гледате, помните тази стаичка, това ни е 3 стаичката, тук ни е джанек стаичката, знаете, развлекателната, така. Вече това беше от нас. 5 епизод на Minecraft Survival. Всичко тук е подредено добре. Абонирайте се за нас, харесвайте клиповете, гледайте ни. И чао!